Така, записвам наново да го обясня. Значи, първото, което мисля, че го предавам на живо, не съм сигурен. Искам като цяло в YouTube и като по-специално за останалите ютубъри да бъде ясно на 5 годишните лапета, че когато обвиняваш някой, го хейтваш или го обиждаш или го споменаваш в негово видео, човек, не знам как да го кажа, но брат, направо се фърли някъде или ходи в Аушвиц да се застреляш. Или отиди при Чичо Хитлер да те запали. Съжалявам за расистските коментари, съжалявам и за тези гадни коментари, но ще го кажа така. Първото, което YouTube трябва хубаво да се замисли да се създаде ограничение за 5 годишните лапета. И за тези, които са под 18 години. Нека в видеята, които се качват тук, да няма деца под 18 годишна възраст според закона на България да качват видеа по какъвто да е начин и да се излагат и всичкото отгоре родителите им да гледат. Първото, което нека YouTube да направи една политика за поверителност и да забрани качването на видеа от малки. Говорим от порядъка на 7-8 годишни до примерно ограничителна възраст 17 години. Нека тези, които са на 18, те да правят клипове, а не малките. Защото в интернет варуват всякакви гадни неща, убийства, в YouTube вървят какви ли не разголени клипове, пускат се какви ли не неща. Просто това не е нормално. Съжалявам, че ако малко ме объркваш текста, нямам подготвен текст, а снимам с обикновен телефон, но ще го кажа така. YouTube да се вземе в ръце и да направи политика, която да забранява качването да се качват видеа от лица под 18 години. Изключително нередно е, изключително гадно е, неприятно е, но истината трябва да е такава. Каквото да се направи, както споменах по-рано, баруват всякакви неща в YouTube. От убийства до разголени клипове, че понякога и до цензура. Да не забравяме, че това гледат деца, които са на 13-14 години и копират в реалния живот. Няма какво да кажа. В реалния живот, ако копираш от клип в YouTube, това означава или да завършиш в болницата, или да завършиш някой погребална агенция с извинение. Няма какво повече да кажа. Надявам се да е било някакси полезно. Надявам се и да не е било много объркващо или да говоря много бързо. Така, канала ми няма кой знае колко гледания, няма ми кой знае какви видеа за гледане. На 20 години съм и да го кажем така, че надявам се, ако някой го види, да му дойде малко акъл в манерката, за да може да се досети какво е цяло това нещо, което казах. Надявам се, съм бил полезен. Благодаря ви.